Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Продължава да бъде голям интересът към вакцинирането в МБАЛ Югозападна болница, филиал Сандански. И днес имаше желаещи за поставяне на първа или втора игла от ваксините, с които разполага вакцинационния пункт. От ръководството на болницата увериха, че стриктно спазват новата заповед на министъра на здравеопазването, според която е въведен нов график, даващ правото в дните от понеделник до четвъртък приоритетно ваксина да получат гражданите над 60 години или хората под 60 години, но с придружаване хронични заболявания. За ваксина ли чакате? Да, втора. Коя ваксина се вакцинирахте първия път? С Модерна. Имахте ли някакви алергични реакции към нея? Не. Притеснявате ли се сега от втората доза? Не. Няма за какво да се притеснявам. Как за всички, така и за кола сам. Вие преболедувахте ли вируса? Не. Аз съм и пияч, и пушач. Аз съм имунизиран малко. А вие преболедувахте ли вируса? Знам ли, имах там някакво неразположение есента, ама не съм. Не е било доказано. Да, да. Не, не съм била по лекари, по лечение. Не съм правила никакво лечение. Имаше само някаква кашлица, която отшумя и това беше. С коя ваксина искате да се вакцинира? AstraZeneca. Първа или втора игла е това? Втора. Имахте ли някакви реакции? Леко, леко. Какво ви беше? Неспокойствие вечерта, но мина от чумяна. За ваксина сте дошли? Да. Имате ли предпочитание с коя ваксина искате да бъдете вакциниран? Само с AstraZeneca не искам. Всяка друга, притеснявате ли се от AstraZeneca? Притеснявам се. Защото така слушам много за нея лоши неща и предпочитам друга. Имате ли някакви придружаващи заболявания, които ви притесняват от вакциниране? За сега нямам. Това за напред, ако... Вие не сте си поставили ваксина до сега, за първи път ще се вакцинирате? Първ път, да. А какво е мнението ви за ваксината на Янсен, която е еднодозова? Бихте ли си сложили нея? Не, защото не съм чувал за другите. Тоест, ако трябва да избирате, ще изберете Pfizer или Moderna? Да, от тия двете. Ако има, вакцинирам се, няма проблем. Зелени коридори за вакцинация за всички възрастови групи ще има в дните събота и неделя, но само в филиал Сандански към МБАЛ Югозападна болница. За сега най-голям интерес се проявява към ваксината на Pfizer и BioNTech. Сертификати за вакцинация се издават на следващия ден след поставянето на втората доза от избраната ваксина. Единствено при ваксината на Janssen сертификата се издава веднага. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.